1886 година, Белград. По това време гранична крепост на България. В града пристигат трима светци. Климент, Наум и Ангелари още не са канонизирани, но вече носят светлината в себе си. В умовете им е запечатано знание, което завинаги ще промени света. Една нова азбука – глаголицата. Глаголицата е специална първо с това, че тя е дело на един единствен човек, свети Константин Кирил Философ. Не, той е закодирал основните символи на християнството, кръста, разбира се, и триъгълника, и кръга, които са символи на троицата. Глаголицата е първата успяла азбука по това време. Идеята на Кирил е дошла по време на мисиите в пределите на държави, които се намират близко до Византийската империя. И отвсякъде той заема по нещо. Най-голямото постижение в създаването на глаголицата е това, че тя е пригодена към особеностите на славянската реч. Защото и преди са правени опити да се записва славянска реч с гръцки или с латински букви, но те са били неуспешни, доколкото в тези азбуки липсват букви за най-типичните славянски звуци, каквито имаме и до днеска, например, звуците ЧЖШ, дали някои носовки и така нататък. В глаголицата тези букви, които означават близки един до друг звуци, имат сходни начертания. Например, знака ЗО в глаголицата става основа за още няколко знака. За носовото, за двата ера и за У, което първоначално в най-древните глаголически паметници се отбелязва с два знака ЗО. Константин Кирил очевидно е притежавал и такова синестетическо чувство, така че е държал сметка за това как ще изглеждат един до друг различните знаци. И глаголицата по този начин се превръща в едно изключително красиво, трудно за изписване и много екзотично писмо. Ние много обръщаме внимание на буквите, на знаците, с които те са писали първоначално глаголица, после кирилица, но по-важното в случая е, че те са познавали превода на богослужебните книги, които Кирил и Методий са направили от първо. И именно това знание е било ценното, защото идвайки в България, те наново възстановяват тези преводи. Нали, трябва да знаем, че тези хора не са носили книги със себе си. Те буквално, както каза житиеписеца, са били голи и боси. Тези хора са знаели, че това, което носят със себе си като знание, ако случайно загинат, то ще изчезне. Именно за това те са се разделили на няколко групи, така че да се гарантира оцеляването на това знание. Те носят, в прекия смисъл, може би нищо не са могли да вземат, но носят нещо много по-важно. Идеята за азбука и за славянски книги. Фактически, с спасението на тези трима души е била спасена славянската книжнина и славянската писменост. Климент, Наум и Ангелари са трима от учениците на Кирил и Методий. Първите славянски учители положили началото на едно от най-мащабните просветителски начинания в цялата човешка история. Но то никога нямаше да се случи, ако техните ученици не бяха потърсили убежище в България. Сеже свонта писменя славянеская, сице я подобаят писати и глаголати. Аз букви вядя глаголи добро.